съм аз. Днес ще нарисуваме нещо. Но то е тайна. Моля, абонирайте се за канала ми. Сега да отиваме на видеото. Нека да започваме. Първо стъпка. Показваме лищата на две. Втора стъпка. Огъбваме лището ето на така. Виждате ли как е? Трета стъпка. Връщаме лището на така и го сгъваме на ето така.